думички. Муай Тай е така, става дума за тайландския бокс, който последните 10 години мисля, че е изключително популярен в България, а не само в България и в света. Един боен спорт, който изисква много движение, изисква, както се казва, да носиш много набой, защото ударите с крака и ръце в този спорт са невероятни, а в същото време има и невероятна красота в този боен спорт, така нареченото Уей Крю. Това е специалният танц, който предхожда големите битки в Муай Тай. Ще ви моля с аплодисменти да посрещнем тези бойци по Муай Тай, начало със световния вице-шампион Краси Дилов. Уважаеми приятели, това е специфичната музика на Уей Крю. Това, което ви казах в началото. Този невероятен танц. Искам да ви кажа, че голяма част от зрителите ходят на световни първенства и на международни турнири само за това изпълнение. Демонстрират ни го едни от най-добрите изпълнители на Уей Крю в България. Краси Димов, многократен участник на световни първенства в Банкок. Само преди 3 дни той се завърна от Банкок, Тайланд, където участва на световно първенство. Краси Димов в ляво. Този танц, сигурно си задавате въпроса какво означава. Да ви кажа честно и аз не знам със сигурност. Много пъти сме разговаряли с Краси Димов и с онези, които практикуват тай бокс. Това е един начин да предизвикаш противника. Наблюдавал съм турнири, в които единият от излезлите двама на ринга предизвиква другия с движение на фона на тази тайландска музика. А може би, според мен, Уей Крю означава преди всичко настройка на бореца. Това са изключително интересни движения, които символизират движенията на птици и животни. Още веднъж ви припомням, че източните бойни изкуства са свързани с природата, с животните, с птиците, с гората. И оттам са взаимствани доста голяма част от ударите, особено в карате. Има удари, които директно носят имената на животни. Трудни движения, но в същото време и много красиви, които се аплодират изключително много в залите. Световните първенства в Тайланд се провеждат пред повече от 10-15 хиляди зрители. И цялата тази музика, която чувате, звучи по невероятен начин. Тези тайландски дзюрли са изключителна музика и не случайно са подбрани, защото зареждат по някакъв начин и подготвят боеца за предстоящата му схватка. Ето ги тези демонстрации, които ни прави Краси Димов. Стрелба с лък, цели своя противник. Можете сами да си представите какво означава това, ако си на финал на световно първенство, подобно предизвикателство. Изключителна настройка и мотивация за този, който го изпълнява. Сигурен съм, че вкарва и голяма доза гняв в оня, срещу който е отправен танца. Аплодисменти за двамата изпълнители на Уей Крю. Уважаеми приятели, докато те ни демонстрират, аз ще си позволя да ви прочета малко информация, предоставена ни от представителите на тази дисциплина. Тай бокс, тайландско бойно изкуство, водеще началото си още от древни времена. Това изречение като че ли беше излишно. В началото, в тайните на това бойно изкуство, били посвещавани само най-елитните бойци от армията на краля. Това било етап от обучението в изкуството да се воюва и се изучават цяло военните да могат да продължават битката, дори и да загубят оръжието си. Когато бъде струшено оръжието ти, продължаваш да използваш точно тази бойна техника. Наблюдавайте внимателно демонстрациите на Красимир Димов, един от най-добрите изпълнители на тай бокс. Не само у нас, би казал в света, защото той е стигал до вице-световна шампионска титла в Банкок. Искам да ви кажа, че голяма част от годината прекарал в Тайланд, в тренировки и участие на местни турнири по тай бокс. Така че за мен той е един от добрите майстори изпълнение на Муай Тай. В днешни времена, уважаеми зрители, Муай Тай е широко практикуван спорт и набира все повече популярност. Муай Тай, боецът е универсален боец. Съчетава в себе си бързина, ловкост, сила и издръжливост.
Преди започването на всеки двубой, това, което ви казах, бойците изпълняват този ритуален танц, който символизира победата на доброто над злото. На ръцете си бойците имат завързани въженца, които се наричат браджети. Това са сплетени въженца с втъкнати между тях молитви за късмет. Излишно е да ви казвам, че тайландците са изключително вярващи и всяка една част от облеклото, ако може въобще да говорим за облекло на Муай Тай бойците, има изключителна символика. На главата си бойците имат поставен монг гонг, изработен също от учители и символизиращ типичен представител на Муай Тай, на тайландския бокс, е спортен клуб Спорт Варна с главен тренер, майстор на спорта Краси Димов. Краси Димов е служител на Спорт Варна, но това не му пречи да се занимава с тази бойна дисциплина. Той е първият българин, спечелил медал за страната ни на световно първенство по Муай Тай 2002 година. А в демонстрацията участва Димитър Илиев, национален шампион, медалист от международни състезания. Уважаеми приятели, това бяха демонстрациите